Когато през далечната 1879 година княз Александър I Батенберг създава Министерството на вътрешните дела, това е едно от първите министерства в току-що освободената ни родина. И го прави не случайно, защото то води към разбирането за държавност. А държавност без законност, без сигурност за гражданите не може да има. И днес тези понятия напомнят често за себе си. За да пазим държавността, трябва да има законност, трябва да има сигурност за нашите граждани в един свят, който става все по-труден и по-опасен. Тези понятия не са подвластни на времето. Те са били в миналото, те са днес, те ще бъдат и утре. Но, уважаеми дами и господа, 5 юли е не само институционален празник. Това е ден на признателност към всеки полицай, към всеки пожарникар, към всеки спасител, който не мисли за себе си, който иска да помогне на други и да изпълни своя дълг. Без тази всеотдайност, без това себеотрицание, не може да върви напред нито едно общество и не може да има благоденствие. Ние, българите, сме особено критични към нашите институции с право. За мнозина от нас държавните органи са някъде далеч, зад едни големи, дебели стени на сгради. Но вие сте различни. Вие от системата на Министерство на вътрешните работи сте всеки ден с нас, с хората. И вие сте нашата надежда тогава, когато ни е най-трудно и когато сме най-уязвими. Защото такъв е живота. Често пъти неволята ни среща с вашата лична всеотдайност и с вашия личен кураж и смелост. Затова разчитаме толкова много на вас. Затова всеки ден с възхищение слушаме за проявеното поредно мъжество на мъж или на жена в униформа. За онзи тих героизъм, защото вие не искате нито прожекторите, нито славата. Знаете, че най-голямото призвание в човешкия живот, това е да подадеш ръка в нужда и да помогнеш на слабия и на този, който има нужда от нея. Аз зная, уважаеми дами и господа, че въпреки предизвикателствата, вие ще продължавате да бъдете на първата линия в борбата срещу престъпността. Вие ще продължавате да браните границите ни, на суверенната ни родина. Вие ще бъдете първи, когато се случват бедствия и катастрофи, някъде на предела между живота и смъртта. Вие ще бъдете и в огъня, вие ще бъдете и в придошлите води и реки, за да спасявате човешки живот. Днес имате още едно голямо предизвикателство. Да повярваме отново, че родината ни може да бъде правова държава, че можем всички заедно да се преборим с престъпността. Тази, която тормози и най-бедните хора в малките села и градове, в ограбените им къщи и имоти, и тази, която години наред живее с чувство за безнаказаност. Уважаеми господин министър, разчитаме много на вас, на ръководството на Министерството на вътрешните работи, на всички служители, които с достоинство носят своята служба, които знаят, че понятия като дълг и отговорност не са понятия от книгите, а дълбоко присъщи на българския дух. Разчитаме много на вас с цялото себеотрицание, с професионализма, който притежавате, да сбъднете не вашите мечти, да сбъднете нашите мечти, да живеем спокойно, според законите и правилата на държавата. И най-вече да бъдете пример за децата ни. Нека да направим така, че те да ви подражават утре и да знаят, благодарение на вашия пример, че във всяко едно дете, във всяко едно живее бъдещия герой, защото вие сте показали какво означава герой и героизъм.
Днес искам да се обърна, уважаеми дами и господа от системата на Министерството на вътрешните работи, и към вашите близки. Да благодаря за техния кураж, за това, че всяка сутрин ви изпращат на работа и зная често със свито сърце, защото знаят къде отивате. Те са не по-малки герои от вас. Да им пожелая винаги да ви посрещат здрави и невредими, да ви дават още повече смелост, да ви вдъхват кураж, да възпитавате децата си и да бъдете пример и в семейството си. На добър час бъдете и продължавайте да бъдете гордостта на България. Да живее Отечеството!